Кръстилци е разположено в югоизточните склонове на Малешевската планина, на около 10 км от общинския център Сандански. Според народно предание, първоначално селото се е намирало в местността Орничето. Поради турските безчинства, жителите му постепенно се заселили на днешното място. Най-напред се преселило семейството на дядо Кръстил. Под името Кръстилчани селото се споменава в османски документи от 1606 година. През втората половина на 19 век е построена църквата Свети Константин и Елена, която е запазена до днес. Обявена е за паметник на културата. През 1899 тук отваря врати първото училище. Първоначално то се помещава в частна къща. Първият учител в него е свещеник Яне Петров. След това школото е преместено в пристройка към църквата. През 1963 е основано читалището Пейо Яворов. Закрито е през 1989. На пазар ли си тръгнал? На пазар тръгна, значи от магазина. Какво ще купуваш сега? 30 фураж за прасета. Имам малки прасета с майка, което свършвам фуража за момента сега вече. Трябва да го имаме дома. Тук си живееш постоянно в селото? Винаги постоянно, значи. 71 година карам, тук съм на место. Не съм минил нищо. В Кръстилци живеят 23 души. На времето, или преди 30-40 години, е било около 1000 души. Но в момента, поради липса на вода, която е основно, хората са изселили предимно в селата Струма, Лешница, Дамяница, Делчево и град Сандански. Прави ни впечатление, че сградата на училището е сравнително нова. Сградата на училището, то е строено някъде, доколкото аз си спомням, около 60-та година. Тогава е имало 8 пълни класа с по 20-тина деца. Но сега вече се вижда, че няма и хора, които да живеят тук. Училището и къщите, всичко се разпада. Няма перспектива селото. По една основна причина, че няма вода. Но интереси има от чужди туристи, от наши туристи, за селски туризъм, за живеене, но ако не се направи нещо по въпроса и да се снабди с вода селото, просто не виждам как ще се развиват нещата. А няма ли шансове да стане това нещо? Да се докара вода от някъде? Да, бе, сега хората правят тук, благодарение на община Сандански, закупен един маркуч от 2 км и със собствен труд хората копаят да задоволят до някъде малки потребности, като пиене, пране и за хигиена. Но като цяло по този начин въпросът с водата не може да се реши. Всичко е пенсионери. Младеж няма. Малко дете от 30 години, повече има 30 години, не се е родило тук вече. Това е достатъчно, ще има на друго. Училището кога затвори, спомнеш ли си? Не мога да си спомня, но сигурно е водамничка. Водам най-вече. Училището го строи 64-та година, имаше над 70 деца. От първи до седми клас. Сега колко години кара, не мога да видя. Тя ви излъжам, че има на дума. Давно ли започнаха преселванията от тук, от селото? Отдавна започнаха, понеже нямаме вода, питейна вода. Нали, водата е хигиената за всичко. Она решава въпрос. След това път. Това е бе заедни най-важните проблеми. Но всяка година се трасираше, парите не стига. И как да не стигнат, значи, тия пари, толкова как се говореше, аз толкова не мога да помня колко са парите, но тия за 30 години ще има на дума от тук, на Стара гара ще го направим, въздушен мост. Въздушен мост ще го направим. И това не стана. И това след това, като стана това работа вече, тока и захвана да го правят малко и пърмо ще го направят до край. Роден съм в село Кръстилци, жител на град Сандански. Идваш ли често тук? От 8-9 години съм редовно тук, в селото. Как ти минава тук ежедневието? С какво се занимаваш?
Еми, от началото почнах, баща ми имаше стока и къс претове да ходи, га поех аз. Някъде 3-4 години занимавах с овце и кози гледах. Обаче не ми изиеше и сапа. И на петта година ги продадох. Следва да купих прасета, занимавам се с, пак с животновътство. И горе-доле вързвам колко да изкарам за яденето. Да изкараш печалба много трудно. Има ли пазар за животните или не? Абе, сезонно зависи. Няколко година тръгва пазар, други година по-слабо, няма. Кога има пазар, горе-доле излиза и сега. Кога няма пазар, слизаш ли пътя. Слаб е пазар, няма пазар. Как ти минава времето? Покрай животните или? Покрай животните винаги. Винаги покрай животните, но живота не е труден. Няма условия така да не се помага, да кажем, от държавата нещо. Всичко е на самоиздръжка, ще се казва. Без да се лъжим и така нататък. Съумявате да се оправите иначе? Абе, ние се съумяваме. Много труд. Много труд и пот, се казва. С какво се препитават хората, които живеят тук постоянно? Ми хората, които живеят тук, те са пенсионери и единствено, което в момента се занимават, така, имат по наше му казано стока, овце, кози, крави и с това се занимават, запълват си времето и си подпомагат така бюджет. При нужда от лекар как се оправят? Това е така, много сложен проблем, не само за кръстилци, за много така села. А Кръстилци не е отдалечено село, за 8-10 км от град Сандански, но като се наложи, даже и коли няма тук. И хората се оправят, така, ако има по някакъв начин да се свържат със свои близки, да им помогнат да ги транспортират. Това е трудно, много е труден проблема с обслужването на хората. Всяка сутрин се събирате тук в кръчмата или кой когато има възможност? Всяка сутрин се разбирам, сутрин не. Поне сега имаме хлеб. Днеска ни се достава хлеба тук. Тогава, когато докарват хляба? Да. Аз повече предимно вечер доваждам. Значи, но... Като свърши с животните? Се оправяме с живинките, затварям. И магазинера, който не, и он има живинки, човек, кай мога 8 часа доважда късничко така. Съберете се тогава тук, на поракийка малко? И не на ръчийка, и кой как има възможност, вземи си хлябчето и бега се. Говорите си за едно за друго? Да, позалажал ме се, значи, няма как, така е живота. Какво обсъждате най-много, какви теми? Сега на момента обсъждаме най-много, понеже много дивиш ми е нападнало, значи, вълци. Значи... Това ви вълнува сега най-много? Но е много не вълнува, това много дивиш ми. Как се оправяте с вълците? Как се оправяме? След по цял ден викаме така, ако се тува една порито, като омакнем стоката, ти не чуете къде викаме. Викаме като улови, се казва. Да ги плашите. Плашат ли се те? Не се плашат. Привикнява на всичко. Носим бомбички, ператки, пукаме, значи... Пак не се плашат? Пак не се плашат. Не. Сега разбрахме, че вълците ви създават големи проблеми. Ти патиш ли от тях? Много съм пътил. Не малко, много. Е, тук други хора може да кажа, че им, даже някой има за 3-4 години, най-малко 25-6 бройки му са отишли курбан земен. Не само до мен, и за всички. Много, дивич има много. Сутрин и вечер всички пътища в селото водят към магазина, който вечер работи като кръчма. Най-оживено тук, според 76-годишният магазинер Костадин Златанов, е вечерно време, след като всички приберат животните. По думите му най-обсъжданата тема са ниските пенсии. Най-купуваните стоки са хляб, хранителни продукти и фураж, обяснява Байко Стадин. Хлябът идва три пъти в седмицата – понеделник, сряда и петък. Направи ли пазара за днес? Да, утре, други ден, утре пак, други ден пак. Тук е дал хляб, понеделник, сряда и петък.
И тогава идваш до магазина? Да. Вечер ние не ходим, само мъжете. Вечер само мъжете се събират тук? Нарядко. Когато ако има някой закъсал, идва. Повече сме предана. Вие жените вкъщи си стоите, да. Вечерно време на топличко. А, топличко, а на нас не докарат друго тук. На някой дават, на някой не дават, а нали вика цара дава, ама подарът не дава. Ти с какво се грееш сега, като нямаш дърва? Не са дърва, ама не ни докара. Е, цяло зиме мръсна като куче тук. Не. Колко години живееш тук в селото ти? А тук от 5-6 години. От 5-6 години? Как се чувстваш тук? Горе долу. Добре? Не е много, ни добре, ни хубаво, ама така да се вика, че е добре. А откъде, преди това къде си живяла? В Сандански. В града? На квартира. И тук, като идваш, оставаш и на приказка понякога или... А, тук няма кой, всеки взима хляб и бега. И гониш си задачите. Нещо, животинки вкъщи имаш ли си? Имам там някой. Имам там едно котенце там. Върви селото. Няма нищо. Що ти върви? Кой ти върви? Труден ли е живота днес? Трудно. Кай мен е трудно, от не мога вече. Кай другите, не знам. На колко години си? 93 карам вече. Жива и здрава да си. Повече. Здрава, дилитко. Кажи тогава, какво си спомняш от миналото? Весело ли беше тук някога? Имаше ли хора? Събирахте ли се на празници? Абе, не ви кажувам, имаше. Народ имаше, кащи имаше, на всека каща. Тия къстана метеки за всичко наприя нови къщи. И като наприя и се напони народу. Арама сетне на така, айде, взея да им дава този Дружилков блокова по това. По градовете. И кой е измихяр, уйде, работия и им дадава блокове. Сега що? Сега няма нищо вече. Иначе харесва ли ти селото? Много. Родно село ми харесва ми много. Просто ми мило, разбира се селото. Обаче, няма начин как нещо, например, да посадиш, като е изоставено всичко, вече не се работи нищо. И има тук безстопанствена стока нагоре. И да искаш да посадиш, не мога да посадиш. Защото не се пази, разбираш. Нека на времето как е било. На времето се е съдило всекъде, без да се гради, без нищо. За тук, за да посадиш нещо, трябва непременно да го... да е заградено. Фактически, ако ти се работи, има възможност, например, да си изкараш, да изкараш, се носиш, на косиш друго, обаче не става. Не може да стане. Кой е най-големия празник тук? Кога идват и преселниците на гости? Най-големия празник е на Спасов ден. Тук пред нас горе върха се вижда. Казва се Свети Спас. Тогава се събират много хора. От близките села и селници, в града, дето живеят. И се получава един така много хубав празник. Другия празник е черквата пред нас, Свети Константин и Елена, на 21 май. И тогава така се събират хората, имаме курбан на черквата и се събират доста хора и се получава един празник за селото. Виждаме, че тя изглежда много добре, реставрирана, ремонтирана. Реставрирана е с така собствени средства, благодарение на инициативни момчета, мога да ги нарича, Краси, който живее в село Лешница, Лазар, и ще изпусна някои, и те са 5-6 човека, които с собствени средства и труд и дарения направиха освежаване на черквата и сега тя е в едно отлично състояние. Къде правихте най-големите хора тук в селото? Я на църквата, къде? Там ли се събирахте? Там се. Кои дни? На съборито. На съборите? Неделя? Събирахте ли се? В неделя имаше, младеж имаше. По дворищата, некъде на дворищата играя. На Спасов ден ставаха най-големите хора, така ли? Спасов ден го правяме много, навръл оде, такова, са, и са си оде. И тук си работе, на тръкота си играя, де. И имаше народ, тока имаше. Работаме, ние ви то си работаме, бубак, афион, сусам, жито, всичко сееме. Сега няма нищо. Сега полена.
Сега, тук се греете край печките най-вече. Я, сино, докарвам ми дрова. Да ти е топло. Да ми е топло и това е. Я, в кащи тури вчера падава жда. Цапи тука на тура. Не ме остава без дрова. Само да не съм тука. Да не съм кон него. Сната ми не че. Сната... Е, ти къде се чувстваш по-добре? Тук не ти ли е по-хубаво на село или? Еми, убаво. Щом си тук остарел? 80 години съм тук вече. 13 години съм била в игралище. А 80 години вече касам тук в Кратилци. Майка ни не докара сирачета. Тук са жени. 4 деца не докара. Тук от игралище да живеем тук, да не дават ляп. Да уре този човек да не рани. И тук си остана? Тук си останаме, тук си и жени ме. Брат имам сам Сандански. Един иде в Пловдив, там умре. 4 деца бе ме. Едно умре в Полница. Изгледане да е този човек. Ами, са веки нема. Са тук тя е умирачката веки. Идват ти жените на гости. Тук гледам, говорите си за едно, за друго. Жените, събирате се. Коя ке дое? Ето имаш гостенка сега тук. Е, та, юна като мен, юна. Така ти умре юна като мен, сама. За предприемчивостта на кръстилчани можете да чуете много. Някои с шега разказват, че кръстилчани са способни дори и на луната парцели да ти продадат. Уникални са някои местни обичаи и традиции. Само тук първоначално се е срещал великденският обичай с надхвърляне с яйца. По-късно преселилите се от кръстилци в селата Струма и Лебница го пренесли там. Обичаят се спазва и до сега в село Струма. Местните го правят винаги на втория ден от великденските празници. Съхранили са и други обичаи и традиции от предците си, като например лазаруването. По-възрастните с умиление разказват как някога техните майки, бащи, баби и дядовци спазвали всички обичаи, свързани с празниците от народния календар. Слушайки разказите им, като че ли пред мен отново оживяват пустите сега улици в селото, задрямалия мегдан, пространството пред черквата, училищния двор. Разбирам, че селото ще живее още дълго чрез съхранените обичаи, традиции и спомени за него. Въпреки полуразрушените къщи, клюмналата си с търбушени прозорци, сякаш останала без очи училищна сграда и обраслите с бурени дворове. Виждаш ли някакво бъдеще на селото? Как го виждаш след години? Аз се ми струва, според мен, че може ние да не сме живи, че ми струва, че тук пак ще има народ. Това е мое виждане. Дали ще стане, аз така мисля. Просто нашето село, според мен, е разположено на хубаво място. Въпреки това има децата, че няма вода. Иначе просто излит има и хубаво, близо до града. Според мен, да може да се намеря начин да се прекара вода да има, пътя да я оправим, вярвам, че и млади хора ще се върнат към селото. Thank you.